Какво привлича вашия любовен интерес към вас и какво го отблъсква? В това видео ще разберем, като първият въпрос, който ще зададем към картите, е свързан с това, кои сте вие. Кои сте вие в това четене? Вие сте хора, които внасят слънце навсякъде, където отидат. Хора, които са изключителни оптимисти, хора, които са стабилни, взели живота си в ръце, хора, които са осъществили или целят да осъществят много голямо желание, но страховете им ги спират. Вие сте от хората, които имат изключително много възможности, изключително много качества, но тези страхове, които изпитвате, връзват ръцете ви и не ви позволяват да разгърнете пълния си потенциал. Нека да видим обаче с какво привличате най-много своя любовен интерес. С какво привличате най-много този човек? С това, че сте с изключително мило отношение. Вие сте от хората, които действително имат много планове, много мечти, които искат да реализират. И също така това, което му харесва, е, че вие инвестирате, вие работите за тези отношения. Доста смели сте сякаш като персонаж в неговите очи. Хора, с които той вижда потенциала да върви напред, да осъществява своите мечти. Паш на чаш ще говори за от една страна изключително мило и нежно отношение, а от друга страна говорим за хора, които някакси много срамежливо поднасят своите чувства. Това всъщност на него му харесва, защото в неговите очи имате чистотата на дете. Също така седмица на Пентаклите е карта, която говори, че вие показвате отговорно отношение към връзките и също сте хора, които са много подходящи за започване на сериозни взаимоотношения, от които може да се появи дете. С какво обаче отблъсквате своя любовен интерес? С какво го отблъсквате? С това, че сякаш тук очаквате той да е човека, който да направи крачката. Тук се вижда, че вие не можете сякаш да намерите баланса и не можете да осъществите това равенство. Т.е. неговите усилия да бъдат равни на вашите. Същевременно тук императрицата е карта, която в отрицателен аспект говори за това, че вие някак се стремите сякаш да го задушавате с любов. Тук има прекалено майчинска грижа, а той иска да види във вас жената, която буди неговата страст, не майката. Императрицата е карта, която се свързва и с факта, че е възможно на моменти да проявявате някакви капризи, които на него не му харесват и по този начин да смята, че вие сте хора, които чакат той да направи крачката, той да е човека, който по някакъв начин да възстанови или да ви предложи сериозни отношения. Оставете коментар, ако се препознахте в това видео.